ходя 25 минути по най-голямата жега, за да си купя сладолед. Защо вие не бихте ли го направили? Купах се тук на една пейка, защото ще се разтопи, да го пробвам вече. Човек няма лъжички. Много яко. Най-любимия ми сладолед ever. Кръста. Човек, аз ще му видя състава на това нещо. Изобщо не преувеличавам, много е яко. Вътре са две. Прибирам се възможно най-бързо